И здравейте на всички, аз съм Тошко Ливърпул и това е втори епизод от Ultimate Team поредицата ни. Ето виждате, това е състава, с който ще играем, по него нямам много проблеми, освен тази, че Дехия няма да вади в този решаващ матч, а на неговото място ще играем Мартин Стикеленбург. И тук търсим опонент. Този приятел тук не иска нещо да се джойни. Омис 14. Мен ми омръзна, ако чакам и излезнах. Реших наново да търся и опонент. Този път някой друг, който ще реши да влезе веднага и да си изиграем матча. И ето тук намерихме опонент. Чието състав е, сега ще видим. Има Аксел, Вицел, Марсело и Хълк. Както и Тио Уолкът, Салваторе Сиригу и Шаби Алонсо също, но той не е кой знае кой, независимо от това, че е много оверал. Марсело, Уолкът и Хълк са може би най-опасните, както и бързината на Уелингтон не трябва да бъде подценяна. И нека да започнем тук в 8-та минута. Те ни отнеха топката и организираха контратака. Хълк изведе Уелингтон. Той пробиеше към центъра, подаде на Хълк за един много смешен суети гол, който допуснахме още след 10 минути игра само. Ето, не, той дори не искаше да го гледа отново този суети гол. В 12-та минута, 2 минути по-късно, Джейко се обърна по един перфектен начин и стреля, но удара му срещна с глобката на двете гради и реши да излезе отвън топката. Сега обаче в 31-та минута Старич извежда Джеко по един брилянтен начин и Джеко в очи с Салваторе Сириго просто нямаше как да сбърка и ето, че резултата стана 1-1 в 32-та минута. Тук Джеко бе изтърван от защитниците и това му позволи да изравни резултата. Това бяха по-сериозните положения от първата част, която завърши при резултат 1-1. Това все пак на нас много не устройваше, защото на нас са ни нужни 2 точки или по-точно 3 в този матч. Една победа ни трябва, за да сме сигурни, че ще влезем в първа дивизия, или 2 равни. Но все пак равния също ни устройва и ние можем смело да играем за него, защото просто ще 2 или 3 мача, мисля, че ще ни трябва само един равен. Ето тук той пуска Кавани на място на Уелингтън. А това е в 56-та минута. Яя Туре стреля, ударом бе блокиран и те отново организираха контратака. И тук какъв груп фаул от страна на Фил Джонс. Абсолютно ненужен фаул. Ето тук просто снимането се бъгна и ние виждате вече водим резултата с 2-1 с гола на с автогола на Яя Туре, който ще видите по-късно. Сега и Яя Туре към Старич вкарва, но тук е имал засада. И засада в действителност много спорна е, но не по-скоро май имаше и съдията има право за това да отсъди. Това вече 89-та. Адам Джонсън подава на Яя Туре, чието удар отново е блокиран, както по-рано. Това е 40-та минута. Улич към Аксел Вицел. Виждате какво центриране на Аксел Вицел. Удар с глава на Единсон Кавани, който бе спасен от Мартин Стикеленбург, който пък се превърна в героя на този матч и човека, който може би ни осигури влизането в тази първа дивизия. Ето сега ще видите и автогола на Кол Туре.
Ето, центрирах тук към Стърич. То беше ясно, но че ще има гол, ако колкото да е бил стял топката, Стърич ще да я засече, но колкото да реши сам да си я забучила вратата. И ето виждате, вече събрахме 15 точки, но все пак ще изиграем оставащите 4 мача в желанието си да спечелим титлата на втора дивизия, която ни липсва все още, и това е от мен за този епизод. До скоро!